Диана. Само Диана може и да го напиша. Ще помисля да напиша да коментарите. Не, за Диана ще е, защото заради нея, да, знам, че го гледаш. Защо пак скапаната мишка? Само катаната това е много лесно. Боли ма ръката. Да, дълга история. Не ми се разказва. Защо си ми даде сега само? Сега това, ако може да играе така. Мале. Хештег. Мале. Къде си е, бате? Само да то си от телефона е 43 лева, играе по-добре от мене. Брат, дай ми се, че правя заради дядито си видео. Ще победя, няма да се дам. То само пищака ми работи. Не знам дали съм минус една кръв даже. Аз мислих, че това беше... Не ме питайте защо. Защото е някаква Fortnite. Просто ще правя видео с и Диана ми. Час. Мале, видиш ще да знаеш, ако не знаеш, ако не си... Неандерталец, защо? Не мога, как мога, това не го ли такова, бе? Добре, това знаем, че вече е слабо. Не знам как ме вижда това. Ари, че правя видео заради гаджето ми канал.
трябва да викам братовчет ми. Двата ми братовчета, тримата ми братовчета. И викам двамата, които са по-добри. Хасанатар! Що ти делаеш? Хасанатар! Какво беше това? Сто. Не вижте. Това просто... Не знам дали има смисъл да играем. Как? 14. 14. Баба ми и аз бихам. О, 14, 14 мое добро число. 14. О, Gunblade ли има, бе? Екзот гън ли беше? Сундит просто. Сега. Точно стигне се, трябва да победиш. 7. Ето къде си бил различен. Мишка скапа. Shotgun range, моля. О, защо би крошер? Кой има слинчот? Много ми е интересно. Само моя ли го има? Човек. Моя ги кърти, аз още не съм слушал. Хора, дайте ни са, че трябва да победя тук заради. Не знам дали направих изобщо нещо. Ако той, който играе с мене и вижда това видео, брат, сори, нищо не мога да правя.
сме умряли. Сега ли разбрах? Спи ми се. Мой човек не умира. Аре, брат, стой! Да, сега оставаш на кръв, да. За тебе, бе! Чапли си, къв си! Моя си сменя оръжието, какъв е? Колко е тъп, колко трябва да си тъп, да пропуснеш цялата игра да си смениш оръжието. Ей, това не разбирам, те, които имат оръжия, да, хора, имате проблем с избирането на оръжия, но не трябва да ги избирате 15 часа. О, да, един е излезнал. Вършил му е Wi-Fi. Спи ми са. Колко път ще го кажа, не знам. Си няколко маем ботни направо, не знам. Моя пич. Моя там са стреля с никой. Ай, майко! Сърцето ми паря! Дай, гачи с капаното оръжие! То човек не иска да играе. Хора, това беше видеото за Диана. Благодаря за сърцето пак. И това беше...